Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцента Таня Харизанова. Говорят бившият служебен премиер, професор Георги Близнашки, как ще се нареди политическия пъзел. И още Атанас Мерджанов от БСП, може ли левицата да бъде припозната като алтернатива? А на финала, професор Илкогетов, ефективни ли са ваксините срещу мутациите на COVID? Казвам добър вечер и добре дошли на бившият служебен премиер, професор Георги Близнашки. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Благодаря, че ме поканихте. Интересно време настава. Да, определено. Освен това, Опорни хора, нека го кажа още самото начало, е като че ли най-доброто публицистично предаване, защото всички други се въртат около събитията от деня, текущите неща. Това е единственото предаване, в което може да се види дългосрочната перспектива, да се види в по-голяма дълбочина и да много се търсят причините, много мили думи, да почнем заявленията с... и процесите, които ни заобикалят. Причини, заявления, процеси. Изобщо, какъв ще бъде следващият парламент? Искате ли да започнем с една такава прогноза? Доколко принципен ще бъде? С футурологична прогноза, както се казва. Трудно е да се предскаже, защото има, в нашето общество има едно по-дълбоко разделение вътре в самото общество и избирателните кампании трудно внасят кой знае какви корекции в съотношението на силите. Дори виждате след всичките тези протести, продължили няколко месеца, управляващата партия е на път да спечели то убедително изборите, както става ясно. Така че много е наивно да се смята, че ще настъпят някакви дълбоки размествания. Още повече, че в крайна сметка на сцената се появиха много нови субекти, а те се борят за един много малък сегмент. Не искам да се правя на социолог, но става дума за едни 5-10% активната част протестиращи и така нататък. И когато едните тръгнат нагоре, това е за сметка на другите и най-вероятно там ще бъдат изменения, изненадите в десния спектър, където много е вероятно някои въобще да не влезат в парламента, макар че вдигнаха много, много шум през последните няколко месеца, защото те се борят за един много ограничен контингент. Обществото далеч не гледа така драматично на тези събития, които, слава Богу, не можаха да прераснат в една масова истерия, както го бяха намислили сценаристите, и да се стигне до един срив в конституционната система, да се отиде към де-факто един държавен преврат, от парламентарна република да преминем към президенциализъм. Всичко това беше осуетено в крайна сметка и много хора не разбраха, че кулминацията на протеста не беше в София, а в Брюксел, когато Европейският парламент прое у нас и резолюция за България, и там ясно беше казано, че изборите ще бъдат редовни. Тоест целият напън за предсрочни избори и прочие се изпари ако дим. И много хора в България въобще не разбраха какво се случва, че протестът е приключил. Всъщност никой не иска сътресения, особено в периферията на Европа. Тук се очаква стабилност. Аз затова съм казвал много пъти. Няма място за всички тези сценарии, за... България не може да се произведе български Орбан или нещо такова. Да не говорим, че някой ще ни остави тук да въвеждаме президентски режим. Още това е един мираж и ние ставаме много лесно жертва на тези заблуди, особено другарите от така нареченото задкулисие. Защото може би те разбират, че времето им изтича, че няма да имат възможност те да напишат своите конституция. Макар че те носят огромна вина за това, което се случи през последните 30 години. А не ли вече е затворена страница за новата конституция? Мисля, че тази година ще си говорим само за конституцията и нищо друго. Защото тези субекти, които ще влезат в следващия парламент, ще се упражняват най-вече в сферата на конституционното право. В управляващият... Мисля, че всички ще се поддадат на това изкушение, защото ситуацията е доста сложна. Това наслагване. Тия два вируса, за които говорих последния път, когато бях при вас, COVID-19 и вируса на авторитаризма, който според мен е по-опасен, по-дългосрочната опасност.
Въобще има едно голямо разочарование в нашето общество от демокрацията, от парламентаризма. И много хора се опитват да го експлоатират. Само, че не си дават сметка, че това е една писта, както вие казахте, изчерпана, приключена, къса писта, по която не можеш да извървиш дълъг път. И най-крайният резултат от всички тези опити за просветена диктатура или диктатурка ще завършат с пълен крах, пълен провал. Но това не значи, че другарите не се опитват да експериментират по темата. Така че ще бъде много драматична ситуацията. Ако ми позволите, една шега започнаха тук предизборните дебати. Аз не ги гледам, но защото пиша своите свитъци. Знаете, още два се появиха, работят не върху друго, върху съдебната власт в момента. Та моята съпруга ги гледа и тича при мен и казва, пропусна момента да чуеш как Татяна Дончева ще напише новата конституция на страната и аз, така да се каже, оправим и настроението за цяла седмица. Колкото пъти стане дума за това, нали, избухва смях в къщи, защото тази материя е най-сложната. Това, ако така се пишеха конституции, между другото, нали, с злоба и настървение, това не става така. Много е сложна, много е сложна тази дейност. Няма нищо по-сложно от конституционното право. И аз искам да направя живота им още по-сложен. Излязоха още два свитъка. Покажете ги. Това са за президента на републиката и Министерския съвет. Вторият том, знаете, на учебника ще се казва институции. Това са ключовите институции. Разбира се, Народното събрание отдавна съм го разработил. Така че това е това, което държа. Те са написани за вас. Много ви благодаря. Е, както се казва, чисто злато. Преди да почнат да пишат, трябва да се научат да четат. А това четиво е доста сложно. Примерно, само един пример да ви дам. Ако отворите за президентската институция, аз цитирам Хуан Линц, професор Хуан Линц, който за огромно щастие на нашата страна през есента на 1990-та гостува у нас и той тогава даде мощна подкрепа за парламентаризма. Никога няма да го забравя, когато ми казва, млади човече, на прав път сте. Това е вашата национална традиция. Европа е континентът на парламентаризма. Не се отклонявайте от тези неща. Всички тези, които ви говорят за президенциализъм и прочие, идват тук да ви пробутват своите евтини идеи. И той беше написал. И слава Богу, че го беше направил. Тогава започна 90-та година в Вашингтон, започна да се издава списанието Journal of Democracy. Износа на демокрация за след 89-та година, след рухването на комунистическите режими. И книжка първа на това списание беше неговата статия The Perils of Presidentialism. Опасностите на президенциализма. И точно това обяснява. Аз съм го цитирал на страница. Вие твърдите, че страница 15. Първа ще го виждаме. Той обяснява защо е страшен. Той обяснява много е заблудата, казва на държавния глава, избран от народа, че хората, които са излезли на площада, това е самия народ. А това казва и тълпата от негови поддръжници, казва, и няма нищо по-страшно от това. Това е огромна заблуда. Тоест, това, което ни се случва на 30-та година от началото на прехода, е отдавна разшифровано и обяснено от големите мъдреци. Като казахме президентска институция, професор е президента наложи вето за фигурата на главния прокурор, втори главен прокурор. Ние с вас сме говорили за това. Защо го гласуваха? Сега, защото се опитаха да измият очите за пред Брюксел ли? Нямам рационално обяснение. Ако си спомняте, когато в началото говорихме за всичко това, аз казах, че Борисов подготвя коалиция с Демократична България, с Христо Иванов. Тоест, опитва се да отвори пространството за такива промени, които да удовлетворят крайната десница. Другия въпрос е дали поначало, нали, това е рационално смислено решение. Очевидно, че не е. И се стигна до парадоксалната ситуация, че един Румен Радев, който цяла година се занимаваше с темата за прокуратурата, знаете, дебатите там продължиха много дълго и не можах, разбира се, нищо да измислят, защото казвал съм го много пъти. Нито го в студио. Няма как да се извади прокуратурата от съдебната власт. Има си тенденции, които са европейски тенденции.
имаме международни ангажименти. Това въобще не може да се случи. Но те изгарят от желание една група хора. Да обслужат нашата олигархия, една или друга политическа клика, която е слязла от сцената, но продължава да упорства. И там има една група поддръжници, да не споменавам една, на един бивш пример, които повтарят като папагали едно и също. Да извадим. Прокуратурата не може да я извадите, бе, господа. Тая работа е много по-дебела, много по-сложна за тези неща. Каква цел се прави всичко това? Този човек? Целта е да се парализират институциите и най-вече прокуратурата, която запрет на ръкави и нейната дейност започна да дава резултати. Делата на нашите олигархи си не са чисти. Първо ще има сигнали срещу главния прокурор с тази фигура. Ама не, те ще си играят. Това ще отпадне. Това няма да президента го върна. То ще отпадне и в последствие. Мислите ли? Тук Борисов иска да каже, аз съм отворен за промени. Нали? Най-радикалните промени съм готов да ги направя. Само, че нали, в стремежа си за собственото оцеляване, той е готов да жертва съдебната власт. Това вече тръгваш, влизаш в ние дълбоки води, където много лесно ще се отдавиш. Та затова казвам, от една страна... Нали, мислите, че ще мине ветото на президента? Мисля, може и да не мине. Но в следващия парламент това няма как да остане. Няма да има такава фигура. Най-вероятно няма да се намери и кандидат, който да участва в подобна игра. Ако имаше този кандидат, защо не се състезаваше с господин Гешев? Ама не могат. То там е цялата работа. Вижте, защо се насочиха вниманието в тази посока? Тук неодавна една известна журналистка, да не споменавам имена, написа книга за тримата главни прокурори, нали, от годините на прехода. Ако беше сериозен автор, който искаше да бръкне вътре, да извади същността на проблемите в сам, власт трябваше да напише книга за една зловеща фигура. Иван Григоров, който от никому неизвестен адвокат беше превърнат в съдия, който мина през Върховния касационен съд, няма друг човек с такава кариера, няма. Нали? Изключително агресивна фигура. Всъщност, ние сега нали, се справяме с това наследство, което ни оставиха от втората половина на 90-те години. Нали, тези представители на тази крайна десница, която слезна от политическата сцена. И много забавно. Слязоха от политическата сцена и изведнъж демокрацията стана фасадна. Понеже те не са в парламента, нашата демокрация се оказа фасадна. Но те влязоха в гьола на неонацизма, защото тази формула за фасадната демокрация, това е част от фразеологията на нацистската пропаганда срещу двете големи европейски демокрации, Великобритания и Франция. Та мисълта ми е, ще наблюдаваме много интересни неща. Основното е, защото ситуацията е изключително тежка. Тази нова генерация политици, които задръсват политическата сцена, просто не знаят какво. Това са нови, стари, нови коалиции. Да, но след това, че... президента Радев, който даде заявката за втори мандат, поиска подкрепата на БСП. Все още те не са казали. Това е трагедията. Аз се надявам, че няма да я получи, защото... Мислите ли? Ама, той няма нужда. Как да му я дадат, когато той всъщност казва, аз нямам нужда от партии? Той е борец срещу партиите. Той се стреми към еднолична власт. И можеш да спечелиш този пост, без да те подкрепи една от големите партии. В момента той го осъзнава постепенно. Те му обясняват непрекъснато. Нали? Негови поддръжници, журналисти, аз следа нали, какво се появява. Опитват се да му обяснят, че няма как да стане. Нали? Трябва да търси широка платформа и така нататък. Тук Радев, както се казва, не е луд този, който яде зелник. По-опасни са другите, които заиграват с Радев. Самият Радев е един грандиозен провал, какъвто историята не познава. Президент, това е първият президент, който работи срещу висшите национални интереси. Работи срещу собствената си държава. Солидаризира се с хора, срещу които се повдигнат и тежко обвинени. Защо му е интересно триморието на президента Радев? Ами, това е много вълнуваща тема, но нека да я оставим на... Тук имаме много специалисти по геополитика. Нека да обяснат, примерно... Да не споменавам имена. Дали президента Първанов каза да се хареса на американците? Той не знае за какво става дума. Той дори не подозира, че става последовател на полския диктатор генерал Пилсудски.
Тези неща имат своята предистория. Идеолог на цялата тази концепция е една доста странна фигура от историята на 20 век. Полският диктатор Йосиф Пилсудски. Но аз се надявам, че хора като Валентин Вацев и други, може и Александър Симов, ако иска, да му обяснат на президента за какво става дума. Но ще се намерят други, които ще обяснат на 80% дебили, нали, за какво става дума, и тогава неговото преизбиране става кауза пердута. Та мисълта ми е, нали, ние имаме неграмотни хора. Това е трагедията. Ако си спомняте, веднъж го казах, че България в момента няма държавници. Няма държавници. Борисов понатрупа известен опит, но той в момента се бори само за едно. Нали? Да оцелее, да спаси собствената си кожа. Та ако ще да пожертва и каквито и да било други интереси. Спомняте си онзи момент, когато обяви, че е готов за свикване на Велико народно събрание. Тръгнаха да пишат нова конституция. Как стават тези неща, бе, другари, приятели? Това не става така. Това са сложни материи. Преди време, когато излезна първия том, първите 670 страници на учебника по конституционно право, и го представихме при Георги Коритаров, и вашия колега каза, ако бяха чели тази книга, нямаше да седнат да пишат нова конституция. Разбира се. Казва, това беше дъвка просто, печелене на време. Той аз го казах, даже му дадох подкрепа, за да обезсмисли напъните на една опозиция, нали, която тръгна с искането за Велико народно събрание, нова конституция. Това е обичайната тема. Ще му е трудно ли на следващото управление, професоре? Изключително. Когато говорим, питаме в самото начало за коалиционна култура. Кой с кого? Защото виждаме много нови стари играчи, нови формации. Един Слави Трифонов, който казва, няма да се коалирам с нито една партия. Много е трудно да се прогнозира каквото и да било. Нека да видим. Нека да видим какво ще се случи на изборите. Поведението на много от тези политически субекти, които ще влезнат в следващия парламент, е политически непредсказуемо. Самият Радев, ние го избрахме на втория тур, и аз гласувах за него с целия си акъл. Нали, с нещо да променим, да видим какво ще стане. Но ние, ти гласуваш за едно, получаваш нещо съвсем друго. Затова може би честно англичани... да кажеш с кого ще се коалираш, когато говорим за парламентарни избори. Една приказка, what they say is not what they mean. Това, което казват, не е това, което имат предвид. Та, видяхме сега за какво. Ние го избрахме без да знаем с кого си имаме работа. С един човек, който си мечтае за президентска република. Той дори имитира, не знам дали забелязахте, също беше повод за смях вкъщи, начина по който излезна на последната си пресконференция, той се поклащаше по същия начин, по който се движи Владимир Владимирович Путин, прочутата походка на алфа самеца, нали, с лекото. Не може тук в България да изфабрикуваш такава фигура. И тя не е нужна. България нямаме нужда. Ние не сме Русия. Кремъл там е някъде много високо. А тук всички сме на земята. И се познаваме. Така добре се познаваме, че просто да ти се доплаче. Нали? И на финала на нашия разговор трябва да произведеш някакъв гениален политически лидер, който да накара всички да стоят мирно и той да издава заповеди по гарнизона, които всички други да изпълняват. Няма как да стане. Но това не значи, че другарите не се опитват, другарите зад кулисите, имам предвид, да прокарат тази стара мечта за президентската република. Аз не съм казал при вас. Президентски републики на европейския континент няма и не може да има. Като изключим двете държави, Русия и Турция. А тук съм обяснил защо и полупрезидентската република няма място за държава, за страна като България. И професоре, на финала, дали може да ни кажете тези промени, които бяха направени в закона за извънредното положение, там ли им беше мястото? Ами, това са или в изборния кодекс? Това са технически въпроси. По-важното е друго, че поне в основни линии успяхме да се справим, нали, използвайки тези инструменти, с които разполагаме. Аз бях потресен, когато беше обявено извънредно положение в България по повод. Нали, нашите слушат, че другаде се обсъжда подобен въпрос и тръгваме.
В Германия не обявиха извънредно положение, защото те имат страшна история и те знаят какво значи суспендиране на конституцията, на политическите права, преследване на политическите противници. Слава Богу, се ориентираха се в последствие, нали, отидоха към закона за здравето, въпроса с извънредно това състояние на епидемиологична обстановка. Трудни ли ще се изборите в това състояние? Не знаем дали няма да има въпроса. Пореден локдаун. Надявам се, че все пак здравият разум ще наделее и ще се стигне до някаква конфигурация, която да спаси демокрацията в България, защото едно служебно правителство, съставено от явочници, доносници, бивши офицери от Държавна сигурност, ще ни хвърли в една катастрофа, от която излизане няма. Благодаря ви. И до нови срещи. Професор Георги Близнашки пред Опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.